А това е един информационен тур, който провеждаме по всички региони за планиране в страната. Започваме с домакинството на община Търговище. Нашата цел е да информираме общините за възможностите, които има като кандидатстване, финансиране по програми, които се управляват от Министерството. Това са оперативна програма Околна среда, предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда и Националния доверителен екофонд. Общо 1 350 000 000 има като възможности за общините. Това, което искаме е да обсъдим с тях начинът, по който могат да кандидатстват, проектите, които могат да подготвят, мерките, които могат да бъдат подкрепени с средства от тези източници. Много ви благодаря, че сте в Търговище всички и благодаря за този интерес, който има към срещата. И да минем веднага към, ако не бъркам нещо, сценария, мисля, че няма сценарий. Няма такъв. То напълно осъзнаваме необходимостта от една страна осигуряване на достатъчно възможности за финансиране на проекти, толкова важни за нашите граждани. От друга страна, важността на това да имаме пряк контакт, да даваме информация в максимална степен полезна за вас. Както виждате, аз съм тук заедно с екипът, жените с крепки фигури, но опериращи с сериозни финансови средства, които управляват едни от най-мащабните финансови инструменти в страната.